Грешка Е05. Оправя се като се махне магнита и се задържи старт. Пускам. Първата стойност е 125. Втората стойност трябва да е 130. По един път се натиска. Някой път засича и трябва да се натиска повече пъти, но третата стойност е 0,5 в момента. Трябва да стане 35. Да. Сега от тук от плюс се прави на 35. Така. Когато е 35 се слага магнита и се задържа този път. Старт. И сега вече пътеката тръгва.